Ставай горе. Ставай, мам. Ставай горе. Татко, трябва да го преодолееш. Стани горе, мам. Това не е добре. Деца, много е тъжно да загубиш работник по този начин. Ела при мам. Не, там ще паднеш. Ела при мам. Ела виж къде е Бал-Бал. Не всичко има разумно обяснение. Къде мама е Бал-Бал? Ела при кучен. Айде, ела. Ще дойдеш ли? Полекичка. Не бързай. Не бързай. Полека. Браво, мам. Къде ще го носиш? Къде ще носиш Бал-Бал? Леко. Къде е мам? Що го събори на земята? Не, остави слончето. Остави го, мам. Полека. Леко. Дай. Полека. Къде отиваш сега? Тати. Не е тати, мамо. Това не е нашата врата. Не е нашата врата, мам. Айде, ставай горе. Тати, ма не е тати, мамо. Това не е нашата врата, миличка. Не е нашата врата, мамо, това. Не отваряй там сега. Чули? Чуваш ли? Не, не пипай. Не пипай. Чуваш ли? Не. Нема, мамо! Ела при мам. Ела. Не пипай. Не рови там. Чакай да те питам. Аз ти уши имаш ли? И какво се радваш сега? Донеси я на мам. Престани да вадиш, мамо. Стига. Айде прибирай ги. Какво те засяга? Остави го да мира.